Дене! Ей, абе тебе те бъркме. Ще правиш, дръж. Декси, шо няма да снимиш нещо? Ей, в криза съм, като и Македония. Ще... Дружи, бех на Хелоуин парти, беше. Там се го живих и... Още не знам, Дексо, да ти можеш ли да ме лоцираш, а? Ми дек те е маската за Хелоуин. Ами... Аз обично ранец носим с мене. Така ме знаят сите. И сега гледаш, че него носим, значи автоматски съм маскиран. Ми ай Хелоуин, ми други са денове, Декси. Абе, съвръутих. Съвръутих, дружа, на една фабрика за пинджур правене и ме кладява на дозиранието, на дозерка. 2 дена работихме и спадия, али ми кажа то, тук киклавиш пиперки 1 кило, а пътлиджайне пол. И аз пиперките кладех 6 кила, от пътлиджайните 3. И да това менеджерът и ми вика, дружи, ще прави. Викам, дружи, не гледаш, поячам доста, ще те... И въл изпъдя. Не знам, ще е убаво живот, не знае как да живее, разбираш. И затова те изпътя? Да. А води беги. Ела бе! Не беги бе!